Българска фондация Биоразнообразие, Българско дружество за защита на птиците, Зелени Балкани, Зелена Странджа, Море без бетон и всички вас, гражданите на Бургас, които се присъединявате. Искам специално да благодаря и за тези красиви плакати на Printer.bg, които днес ги отпечатаха за нашия протест. И така, защо сме се събрали? Повечето от вас вероятно знаят, но основната причина да сме тук днес е всичко това, което се случва в последните месеци по българското Черноморие. Но по-страшното е измененията в Закона за биологичното разнообразие, които бяха приети на първо четене от Народното събрание и които, ако останат факт, се опасяваме, че това, което се случва в момента, ще ни се види като